Така, сега Кай тук ще ни покаже как се играе шах. Айде, ти ли ги нареди така? Така ли се нареждат? Да. Добре, сигурен си? Да. Добре. Гледал съм Гъмбъл и даден как хвърлят шаховете, обаче те се подреждат. Сега ела да поиграеме. Аз имам една идея как да не го държиш. Имам идея. Нето, готово. Добре, сега ела. Готово. Ела. Ето, виждате. Ето, не просто ела. Ела сега. Айде. Ето, сега снимай. Добре. И това сега какво е? Шах. Шах ли е това? Да. А, Шах и мати шах. така ли? Да. Еми добре. Свърши ли вече? Ами играта още не е свършил. Само ще го снимаме. Аз го снимам в момента. Сега ще взема едно и сега снимай как го взимам. Добре. Така ще разберат как се играе. Ай. Ето взех. Добре. Снимам го? Да. Така. Къде? Вече снимай. Снима ли? Да. Добре, хайде. Сега ние да си поиграем. Тате! Да. Да си поиграеме. Ми добре ли? Снима ли? Да. Тогава идвай. А това не се ли играе с зарчета или? Играй се без зарчета. Без зарчета, добре. Еми, ето го тук учителя. Мерси.